Президентът прие за консултации председателите на 6-те парламентарни групи в 45-я парламент. Утре Румен Радев ще връчи първия мандат за съставяне на правителство. Травма на менискуса вкара в болница за операция премиера в оставка Бойко Борисов. При това положение явяването му в парламента в сряда остава под въпрос. Напрежението между Чехия и Русия ескалира. Прага обвинява Москва в шпионска атака на оръжейни складове. След прогонването на дипломати, днес чешкият премиер обяви, че вече не иска руски ядрени реактори. Има ли българска връзка? Отговор от оръжейната фирма на Емилиан Гебрев. Каква ще бъде втората доза на ваксините с AstraZeneca? Българските експерти предлагат 5 варианта за избор на чакащите втора игла. Текат клинични проучвания. Когато те завършат, можем да променим това решение, което сме взели към настоящия момент. Това са късните новини. Добър вечер! Ден на консултации при президента и новината. Утре в един на обяд президентът Румен Радев ще връчи първия мандат за съставяне на правителство. 6-те партии, които влизат в 45-я парламент, днес заявиха своите намерения пред държавния глава, преди да се завърти така наречената мандатна рулетка. И така, от ГЕРБ заявиха, че може би ще върнат мандата, ако не съберат нужната подкрепа. От Има такъв народ позицията им е, че остават без коалиции с партиите на статуквото. БСП, тяхната позиция, че ще подкрепят кабинет на Има такъв народ, но при определени условия. ДПС обеща подкрепа за трите нови формации. А Да, България искат кабинет на промяната. И остава Изправи се, мутри вън. Тяхната позиция е, че ще подкрепят кабинет с партиите на протеста. Още в началото на срещата президентът Румен Радев и председателят на парламентарната група на ГЕРБ СДС Десислава Атанасова си размениха остри реплики. Държавният глава каза, че страната е в тежка здравна, икономическа и социална криза, а премиерът е в оставка и в отпуск. Да напомня, че отговорността за управлението на България тегне върху това правителство по силата на българската конституция, докато премиерът и министрите не предадат ключовете от своите кабинети на следващото правителство. От ГЕРБ СДС реагираха, че на изборите са събрали най-голяма подкрепа, а президентът даже не ги е поздравил за това. Десислава Атанасова заяви, че ГЕРБ СДС са наясно с отговорността, която носят и са готови да предложат състав на нов кабинет, който бързо да започне работа. Ние сме готови и за опозиция, и за управление, и за служебно правителство. Били сме и преди в подобна ситуация. Не ни е страх, както чуваме, че някой се опитва да втълпи. Държавният глава подчерта, че са необходими отговорни действия и ясни принципи за съставянето на нов кабинет. Заяви, че той не бърза с формиране на служебен кабинет. Искам да разсея някои спекулации напоследък, че аз бързам със служебен кабинет. Напротив, аз изтъквам какви са предизвикателствата пред страната, които търсят решение в възможно най-кратък срок. Така че всички ние трябва да работим така, че възможно най-бързо и оперативно да имаме действащо, редовно, отговорно с необходимата подкрепа правителство. На брифинга след консултациите от ГЕРБ СДС не изключиха и възможността да върнат мандата без да съставят правителство. Ако имаше тема, която беше обект на консенсус, това е, че България колкото може по-скоро трябва да има работещо правителство с солидна парламентарна подкрепа. И съзнавайки, че ние дължим знак на всички хора, които са ни подкрепили, да излучим правителство, ще преценим дали трябва то да бъде внасено в Народното събрание, но България трябва да има работещо правителство с солидна парламентарна подкрепа. От ГЕРБ СДС потвърдиха и днес, че биха дали знакова подкрепа за кабинет на втората политическа сила с няколко депутати. От Има такъв народ са щастливи, че президентът Радев спазва законите, а не ги тълкува. Държавният глава каза, че към тях са отправени очакванията на българските граждани заради това, че събират най-голяма подкрепа в парламента. С гласа си
българските граждани отредиха изключително отговорна роля на вашата партия и в 45-то Народно събрание, и в цялостния политически дневен ред на страната. От формацията на Слави Трифонов и днес потвърдиха, че няма да подкрепят кабинет на партии от статуквото и ще дадат конкретни отговори относно тяхно правителство, когато получат мандата. Този отговор ще ви го дам, когато мандата изобщо стигне до нас. Знаете, първите, които получават мандат, са ГЕРБ. Те трябва да решат. Ние предварително не говорим какво ще случи, ако или да гадаем. Всяка една политическа партия, която да е тя, отишла към парламента, трябва да е наясно с отговорностите, които носи. Отговорностите, които носи, са ясни, както и трябва да носи отговорност пред хората, които са и гласували доверие. Затова ще завърши с това, че ние ще направим това, което сме казали още преди изборите. Благодаря. Президентът Радев определи като важна ролята на БСП за България в новия парламент, заради хилядите българи гласували за тях. Според него, левицата може да помогне в намирането на баланса в новия парламент. Вашият дългогодишен опит и традиции в парламентаризма в момента са изключително важни за намиране на баланс между изключително амбициозният законодателен дневен ред на 45-то Народно събрание, предвид внесените многобройни законопроекти още първия ден, от една страна, и очертаването на времевия хоризонт за съставяне на правителство с солидна парламентарна подкрепа. Пред журналисти Нинова отново повтори, че няма да подкрепят кабинет на ГЕРБ, а за кабинет на Има такъв народ ще гласуват при определени условия. Каза, че президентът не им е казвал, че на тях ще връчи третия мандат. Това какво мислят Има такъв народ за нас е тяхна работа. Повтарям, ако те ни поканят на консултации, ние сме готови да разговаряме по политики в 4 направления. Ако не ни поканят, на добър час да опитат с някой друг. Ако третия мандат дойде при нас, ще съберем своите структури, ще решим какво да правим, но ще се съобразим с 7-дневния срок, който е максималният за това решение. Президентът попита ДПС каква ще е позицията им, ако получат мандат за съставяне на правителство. Отбеляза, че ДПС са партия с дългогодишен парламентарен опит. При определена хипотеза, само подчертавам, стои въпрос и за трети мандат. Така че ще бъда благодарен да чуя вашите виждания. От ДПС напомниха, че са разчели вота на гражданите като желание за промяна. Смятат, че моделът на правене на политика през последните 11 години трябва да се смени и трябва да се спре с омразата, разделението и агресията. Няма да подкрепим предложено правителство от ГЕРБ или от БСП. Ние изразихме и нашата готовност, че бихме подкрепили правителство, предложено от новите партии в Народното събрание, при ясна програма, при ясни цели, ясни инструменти за постигането им. Мястото на Демократична България е важно, защото в нейно лице десните избиратели отново имат свое представителство в българския парламент, смята Румен Радев. И поиска да разбере позицията им как парламентът да приеме важните внесени закони, но и да успее да излъчи правителство. Аз искам да се познае с вашето отношение по важния въпрос за намиране на баланс между амбициозни, неотложни задачи и време. Като пета политическа сила в парламента от Демократична България не се виждат сред политическите сили, които могат да получат мандат за съставяне на правителство. Според Христо Иванов, мнозинството е гласувало против управление на ГЕРБ, а единствената възможност за съставяне на правителство е на Има такъв народ. Не изключва варианта предсрочни избори и настоява за бързане в изборните промени. Ако се стигне до избори, така се каже, без някакви извънредни удължавания, за изборния кодекс трябва да се фокусираме наистина върху един минимум изменения и да почнем да работим върху тях, така че наистина да не позволим, ако мандатната процедура не завърши успешно, да стигнем до едни предсрочни избори, без да сме си осигурили свободни и прозрачни избори. С присъствието на партия като Изправи се мутри вън, хората от протеста получават представителство, посочи президентът Радев при консултациите. И аз се надявам, че тази нова енергия и страст ще се трансформират по най-бързия начин в воля за политическа промяна. Майя Манолова заяви, че тяхната формация ще подкрепи правителство на промяната. Отговорността е на президента третия мандат да бъде даден на формация на промяната, не на статуквото.
едва ли той ще бъде даден на най-малката парламентарна група, но пък третия мандат би бил шанс за Съединението прави силата от протестните партии. Манолова съобщи, че още утре ще насрочи първото заседание на комисията за ревизия на управлението на Борисов. Премиерът в оставка Бойко Борисов е опериран днес заради травма на коляното. Още не е ясно колко време ще остане под лекарско наблюдение. Може да бъде изписан най-рано утре. Дали това ще стане, ще се разбере след сутрешната визитация. При това положение, политическата интрига, дали Борисов ще се яви в сряда в парламента, остава отворена. Операцията е мини-инвазивна, така че не е тежка за пациента. Това е един проблем на дясната му колянна става. Днес по време на футбол получава травма, след което в Пирогов е направен ядрено-магнитен резонанс, на който е установена увреда на вътрешния менискус, вътрешния, в смисъл от вътрешната страна на коляното, с разкъсване и екструзия или дислокация на фрагмент от него. Когато има такава, се препоръчва оперативно лечение без отлагане, тъй като няма какво да се подобри. Тая болезненост и непрекъснато ограничение на движението възпалява ставата и води до все по-трудно после възстановяване. Сега към темата на Европа. Напрежението между Прага и Москва продължава да се нагнетява. Причината е шпионски скандал. Чешките власти обвиниха руските в шпионска атака на оръжейни складове на тяхна територия през 2014 година. При последвалия взрив тогава загиват двама работници, а щетите се изчисляват на 47 милиона долара. След като през последните дни двете страни прогониха реципрочно дипломати, днес чешкият премиер Андрей Бабиш обяви, че страната му вече не иска руски ядрени реактори, а само преди няколко часа на брифинг тази вечер Бабиш обяви, че Чехия подготвя правни стъпки за искане на компенсация за взрива през 2014 година. Според него, двамата заподозрени като руски шпиони, които видяхте само преди секунди, заподозрени като извършители на атаката, са същите лица, действали успешно в България и неуспешно в Великобритания при отравянето на Скрипал. Бабиш подчерта, че страната му гледа на случая не като нападение срещу Чехия, а като атака срещу оръжейна пратка. Според него, руските агенти са извършили терористичен акт, но срещу стока на български оръжеен търговец. За българската връзка след секунди. Ето какво стана по темата по-рано днес. Служители в чешкото посолство в Москва натовариха багажа си днес за напускане на руската столица и така Русия отговори на изгонването на руски дипломати от Прага. Чешкият посланик пък беше привикан в руското външно министерство. Кремъл изрази несъгласие с изводите на чешките власти за съпричастност на руските спецслужби към експлозиите в склад за боеприпаси в Източна Чехия преди 7 години, когато загинаха двама души. Категорично не сме съгласни с подобни изводи и ги смятаме за провокационни и неприятелски. Според Прага, реакцията на Москва е по-сериозна, отколкото Чехия е очаквала. Реакцията е по-сериозна, отколкото очаквахме. Те връщат повече дипломати, отколкото ние служители на руското разузнаване. Ян Хамачек отложи пътуването си за Москва, планирано за днес. Основна цел на визитата беше евентуална покупка на руската ваксина Спутник. Чехия няма да предостави цялата информация от разследването. Според руското външно министерство, това доказва, че обвиненията на Прага са фалшиви. Скандалът доби друго измерение. В най-скоро време руската държавна корпорация Росатом ще бъде изключена от възможността да участва в търга за строителството на нов енергоблок на чешка АЕЦ. Руската страна няма да може да участва и като подизпълнител. И така, има ли българска връзка в скандала? Прага твърди, че има. В позиция до медиите обаче от оръжейната фирма на споменатия Емилиан Гебрев, Емко, заявяват, че компанията не е изнасяла боеприпаси за Украина с произход от Чехия. Опровергават още съобщения, че унищожените боеприпаси при взрива в Чехия през 2014 година са на Емко. Износ на оръжие за Украина обаче е водещата версия за отравянето на бизнесмена Емилиан Гебрев, сина му Христо Гебрев и висшия служител в тяхната фирма Валентин Тахчиев. Разследващи у нас имат данни, но не и доказателства за намеса на руските тайни служби в няколко инцидента в предприятия и от военно-промишления комплекс у нас.
Разследването на отравянето на Емилиян Гебрев е установило, че тримата обвиняеми използват по две самоличности. Така Георги Горсков се подвизава и като Егор Гордиенко, Сергей Павлов като Сергей Илютенко, а Сергей Федотов като Денис Сергеев. Разследващите у нас са категорични, че и тримата са участвали в опита за убийство на Гебрев, сина му и техния служител. Не изключват обаче да има и други замесени, но доказателства за сега не са събрани. Установено е още, че тримата руснаци са били действащи служители на руското разузнаване и са работили под дипломатическо прикритие в различни страни, включително и в международни организации. И тримата са обявени за издирване с червена бюлетина на Интерпол, имат издадени и европейски заповеди за арест. Последното им известно местопребиваване е Москва. След отравянето на Емилиян Гебрев и случая с Сергей Скрипал в Великобритания, ДАНС засича поредица от руски дипломати, които извършват шпионски действия у нас. По всички разследвания са събрани доказателства, че служители на ГРУ под дипломатическо прикритие у нас са събирали информация предимно за армията и военно-промишления комплекс. Само преди месец бяха задържани и петима българи по обвинение за шпионаж в полза на Москва. Двама от тях са действащи служители на нашето военно разузнаване, а като ръководител на групата е посочен бивш началник в тази служба. Тогава бяха обявени за персона нон грата последните за сега двама руски дипломати у нас. По това разследване бяха събрани доказателства, че българите са събирали и предоставили на руските служители на ГРУ по дипломатическо прикритие информация, която е с гриф секретно на НАТО. На тема коронавирус. Важно за вакцинираните веднъж с AstraZeneca. Българските власти решиха, втората доза може да бъде СРНК ваксини за тези, които пожелаят. Хората, които не са имали нежелана реакция след първата инжекция, могат да довършат имунизацията си с AstraZeneca. Като цяло, България ограничава вакцинацията с AstraZeneca при жени под 60 години с повишен риск от тромбози или съмнения за намалени нива на тромбоцити. Клинични проучвания за ефекта от комбинирането на ваксините на AstraZeneca и Pfizer няма. Ние трябва да завършим процеса на имунизацията с по някакъв начин. Това е в момента варианта, който сме възприели. Текат клинични проучвания. Когато те завършат, можем да променим това решение, което сме взели към настоящия момент. На този етап още няма решение на Европейската агенция по лекарствата за смесване на двете ваксини. Това ще бъде безпрецедентна ситуация за няколко страни в Европа да се смесват тези ваксини. Тази ваксина, която ще се направи с друга ваксина, тя всъщност ще има ролята на бустер ефект, т.е. на една втора доза, която ще подпомогне имунната система да изработи един много по-напреднат имунен отговор. Експертите препоръчват, ако чакате втора доза AstraZeneca и не сте имали сериозни нежелани реакции, не се притеснявайте да завършите имунизацията с оксфордската ваксина. Защото само тогава можем да бъдем сигурни, че техният, имунизационен цикъл е завършен и завършен от гледна точка на завършени и доказани данни от клинични проучвания. Сертификат за имунизация ще се издава след поставени две дози ваксина, обясни здравният министър в оставка. Чакащите втора имунизация с AstraZeneca не трябва да записват час в електронната система. На тези дати ще бъдат осигурени достатъчно количество ваксини и също така имаме готовност да отворим и зелени коридор още в началото на май, тъй като за всеки ден през месец май ще могат да се правят по 50 000 дози на ден, тъй като пристигат около 1,5 милиона ваксини. През електронната система желаещите да се имунизират ще могат да изберат с коя ваксина, съобщи Ангелов. Пловдивската прокуратура разби схема на български хакери за пране на милиони. В продължение на две години групата е точила банкови сметки в чужбина чрез така наречените фишинг престъпления. Сумите са пренасочвани към подставени лица в България и в последствие теглени или препращани. А вече изпраните пари били пращани в Китай. Групата източвала сметки на дружества в чужбина. Парите са насочвани към сметките на 15 подставени лица у нас. По постъпилата информация от колегите от БОП, би следвало в рамките на около 3 седмици да постъпят 40 милиона евро, които чрез различни подставени лица да бъдат пренасочени към други държави, респективно изтеглени. Факт е, че за 2 дни постъпиха 1 милион и 600 хиляди евро и 1 милион и 750 хиляди щатски долара, които чрез съответните банкови механизми бяха блокирани преди да дадем възможност същите да бъдат изтеглени.
Повечето от подставените лица са от Пловдив. Всички с нисък социален статус, но са знаели в какво участват. На върха на пирамидата са били ливаници, датски граждани от арабски произход. Напуснали са страната буквално преди да бъдат задържани. Интерпол ги издирва. За това лице от Ливан, което е обявено от великобританските ни партньори за издирване, днес са предприети всички необходими действия също да бъде обявено с червена бюлетина и от българските правораздавателни органи. С обвинение за пране на пари в ареста в Пловдив са друг ливанец и 62-годишна българка, която е набирала подставените лица. Двамата са разполагали с електронните им подписи и посредством онлайн банкиране са извършили над 100 финансови операции. В тази схема са стигнали до най-низовите звена от веригата на евентуалното пране на пари. Това е. Прокуратурата за цялото си разследване не е установила откъде са дошли парите. За пране на пари законът предвижда от 3 до 12 години затвор и глоба от 20 до 200 000 лева. Опит за хакерска атака и в първия ден, в който заработи електронната система за прием в първи клас София. За първи път в столицата кандидатите за първи клас избират училище онлайн и на родителите им повече няма да им се налага да чакат пред училищата. Системата е обединена и с тази на детските градини. А критериите за прием в първи клас остават непроменени. Най-важното е от колко години живееш в района на учебното заведение. 168 са общинските училища в София, които приемат първокласници. Очаква се да бъдат записани 12 000 деца. Общо местата във всички училища, които предлагат първи клас, са над 13 000, като, пак казвам, това е в предишни години ситуацията. Като цяло тенденцията е такава да има доста повече места, има голяма конкуренция. И при необходимост, пак повтарям, ще отваряме паралелки, ще работим с директорите за това да се намери всяко възможно решение. Тази сутрин системата за кандидатстване е била атакувана от хакери, но до пробив не се е стигнало. Подаден е сигнал към специализираният отдел на ГДБОП киберпрестъпност. От общината уверяват, че системата работи добре и няма сериозни бъгове, а при проблем ще съдействат на телефоните, които виждате изписани на екрана. Непрекъснато сме в контакт с родителите и с доброволците, така че всеки родител да може да направи лесно и удобно своята кандидатура. Голямото улеснение е, че за разлика от предишните години, всичко става от домашния компютър или там, където родителя прецени. Създава се и е на лице нужната организация родителите, които нямат достъп до интернет, да могат да отидат в съответните училища. Единственият документ, който се изисква на хартия, е ако детето е осиновено. Актуализацията на кандидатурите става до 28 май в 18 часа. На 4 юни ще се обявят резултатите от първото класиране, а записването е от 7 до 11 юни. Следващите класирания продължават чак до 14 септември. Съветът към родителите е да попълват данните внимателно, както са по лична карта. От общината предупреждават и че благодарение на новата система опитите за злоупотреби се хващат много лесно. Вече има случай, при който 7 деца са записани на един адрес. И завършваме с поглед към Марс, където се случват исторически събития. Първият контролиран полет с двигател в атмосферата на друга планета вече е факт. Както знаете, в края на февруари на повърхността на червената планета, в кратера Джезеро, се приземи марсоходът на НАСА Perseverance, който е зает да изследва почвата и там да търси следи от предишен живот. Заедно с него на Марс пристигна и роторният дрон Ingenuity. Днес той се издигна над Марс на височина 3 метра за около 40 секунди, преди да кацне обратно на повърхността. Стартовата площадка беше на около 65,5 метра от ровера Perseverance. НАСА сравни успеха с историческия полет на братя Райт преди 117 години, който положи началото на съвременната авиация. Защо да се лети в атмосферата на Марс е толкова трудна задача? Мартин Гицов обяснява. Заслужен триумф в лабораторията за реактивно движение в Пасадина, Калифорния. Чрез сателит на Марс, дронът изпрати снимка на собствената си сянка, която хвърля на повърхността. Данните от висотомера потвърждават, че Ingenuity е извършил първия си полет, първи на моторен апарат на друга планета. Ръководителката на проекта с радост скъса резервната си реч, приготвена за неблагоприятна развръзка. Парченце от обвивката на самолета на братя Райт е поставено под соларния панел на дрона. Вече можем да кажем, че хора са издигнали роторен летателен апарат на друга планета.
Атмосферата на Марс е с плътност едва 1% от земната и за издигане витлата на дрона трябва да се въртят с над 2500 оборота в минута. Въпреки по-слабата гравитация, самият апарат трябва да е изключително лек. Теглото му е само килограм и 800 грама. При температура през нощта от минус 90 градуса по Целзий захранването е само от слънчева енергия. Контролът на полета е автономен. При разстояние от 300 милиона километра закъснението на сигнала прави управлението с джойстик немислимо. Предвидени са още полети с поглед към бъдещето. Дава възможност за изследвания с хора на място. Хеликоптерът може да стигне там, където ровърът не може. Има много пещери. Ровърът трябва да преодолява редица препятствия, които хеликоптерът избягва. НАСА вече одобри мисия на хеликоптер на Титан, голямата луна на Сатурн. Dragonfly, както се нарича мисията, трябва да достигне Титан в средата на 30-те години на нашия век. Това е всичко. Спокойна нощ.